Здравейте, хора! Започваме тук. Сме на събор в Своро. Е, тук сме с Венци. Цялата бригада сме. Цялата бригада са тук да настанят на Вкотела. Че да обърнате. В мотел на настанят. И с малко има включени като тръгнем нагоре. Ето мотелчето. Много е добре, между другото. Тук един педерас каза, че го ебем, ще го даде безплатно и викаме, ехо, сега не плащаме пари. Ето го педераса. Ето го. Някой има ли втора горница? Ето и спънал съм се за събора. Отивам да едем кебабче и да пием бира и сега ще ви снимам пътя. Ти имаш ли втора горница? Аз съм стилко. Така сега ще давам на момчето втора горница, обаче не знам как ще му стане. На момчето аз съм едно цяло в твоя... Чай, ядреш. И те хора, днеска ще ходим на сбор, много ще е добре, кебабче, кефтета, бира, всичко. Е, там е баща ми, той ще ме закара догоре. Защото хората, които имат преса, са с шофьор. А хората, които нямат, са шофьори. Да, така. Е, сега с малко ще направим включване от пътя, пичуе. Ето го Ферарито. Е, ти ще накара горе на кебабчетата. Нали те? Не чува. Ето е булката, сега да го вземем. Ще идем ли Естелко? Коня е направо, ще се разби. То само е хубавото е, брат. Да. Кебаб. Горе сме вече. С бригадата. Ето го черната пантера. Всичко взехме, всичко. Ето тук бащата на местността, ето го. Пича на народа и отиваме сега, отиваме. Виж, че го сте. Гледа стали. Бабанката, бабанката. Добре, добре. Направя. Нали те, Стелко? Граната. Бай направо не можеш да свърша, брат. Отиваме сега да вземем другата бригада и ще се чуем. Ще така направя също с едно само дома си. Стелко, я стори малко на гайда, брат. Ре ми фа, не чай, ла. Ре фа со фа ми фа со фа ма. Мале. Ре до ре ми фа. До ре ми фа си ме де, до ре ми не. Пазаря започва. Ето. Пуканки, муканки, шапки, памуци, цигани, българи, всякакви. Ето чуе с карите, марте, преско по бицаря. Те другите глупаци не мога да ги намерим. Ето тук обикараме, търсим ги, няма. Ги викат на скарите. Сламка. Как е тигър. Ще тук направо леща, гледай. Сцената, мината, танцуват, курви-мурви, всякакви. Бруталия душия. Къде сте? И да пия една бира. Ето ги тигрите! Много ясно, брат. Много добре ще. Теодор съм аз. Аз съм Теодор. Значи сега, тък му почва разбивацията, пичуе. Кажи здрасти за Бога, брат. Кажи здрасти за Бога, брат. И Коста пичу, тук сме с Преслав и с Венцето. Коста става, ако отсеем да плющим кебабчета. Ето, трябва да се знае кои са шефовете. Само за не проместих се на една страница. Ето там има най-много хват от целия сбор. Само да кажеш, че ще направиш много. Аз ще качвам. Ще качваш ли? Да. Ти какво? Ооо, тук има тези своите клончики, брат. Ще едем от всичко, брат. Вие съм си... А? Цели като... Тук сабите, брат. Бах ти сабите. Гледай Коста. Нали те? Точно така. Точно те, ето ги двамата. Гледай, 200 кила с моята горница, не знам как ще стане, ама. Тук има джунери, брат. Дай първо да гледам всички скари, къде са най-хубаво. Джунерчета. Сега включваме се. Включваме се след като намерим язенето. О, манде. Ето го язен. Гледай какво намерим, гледай, нашия човек тук. Типичен скараджа, 190 кила. Да, много добре. И като снима пешака, брат, знаеш кой къде? Са! Чай! Мечка прави кълбо! Бам! Земетресение, чу се до Лондон. Ето тук с приятел 10 се срещнахме. момче? Оттоха директно до щетя. С моята! Гледайте какво става пиленцата. Как ще има кокошките го тискам се? Пиленцата? Мале, ако има кокошки, брат. Много добре. Аз към паржор да. Кошериш?
Пържоли. И яко пържоли. Ти кошериш? Тройка с 2 бири. Ти кошериш, Телко? Знам. Сега съм ятам и аз пържоли карначета на деница. Добре. Гърми. Ето реклама. Най-добрите кебабчета са тук при тези хора. Най-добрите кебабчета. Няма да съжалявате. Шет. Масата пълна. Стевчо, кой реш? 3 кюфтета и 2 кебабчета на парлинка и набира. Бро, Винц, кой реш? То мой цовча. Той го издари. Преско, кой реш? Добре, салат. Ники, кой едеш? Стабилно пържоли и кебабчета. Тедо, кой едеш? Много, брат, я много. Маноле? Кой едеш, брат? А, водата ли забравих? Благодаря. Сега ще ви кажа една тайна за Бога. Дарах 50 момчето и той ми върна повече отколко трябва. Абе, кръсти го да си ибе майката. Тежка хапанка. Да си бие майката, както казва Тартура с Рустагла. Втория собственик на канала. Момчето от Синдел. Събора е негов. Аз съм. Трябвам да стрелям човек с пистолета. Целият пистолет се разгуби, брат, направо само дръжката остана. Снимай големия. Ето големия AMG. Гледай къв човек. Снимай големия телевизор. Айде една глътка за камерата. Ето е кокошката. Снимай големия телевизор. Аз вече ги снимаме гълпаци. Ето големия теди. И хажди. Рендака не паля, ама иначе е настроение. Кое е мнението? Взех се ни картофки аз. Те сука пушат една фаска. Шпим на водка. И продължаваме на поход. Тук пратиха на Тук пратиха на тая намисия да отим за калашници, за пистолетчета. Гледайте какво става събора. Направо гърми, марми, ау! Ей, тук се пазарим. Няма какво остане. Пак. Ти дали ще ми се разгуби в ръцете според тя? Ох, не, такова е. Стелко, знаеш каква кирийка? Един снайпер с топчета граната, 25 е. Ма гърми ли ако? Искам от тук до Чехия да стреля. Брат, 20 лева тази пластмаса делам, бих дал ако има някаква гайда за 20 лева някакъв се продава. Експресния аз не иска фанах един влак от Варна на Суворо, обаче нещо не стана. Не, баса влака, идваха с автобус, мама им гадна, не, пакта победите им. И голема AMG. На лов за пистолетчета. Дирекция как е? Давай да ходим, давай. Пар 2 на големия AMG избяга от нас. Отида да търси гайди. Ко става, брат? Ко ще правим? Ко ще правим, брат? Казваш, ще отидем, брат. Давай да ходим да пим бира, брат. Ко занимава? Смет съм добре, аз ако се напирам не става ган. А сега ме е добре, приятно и тук. Намерихме се, Всичко за Бога. Всичко за контент. Ето, Всичко за контент, брат. Бога. Еп. Дори ми се. Човека се облича. Лица от най-доброто. Саморул пазар. Си какво мислиш, брат? Топа. Ще барваме? Момчето нагада просвири на китара. Ей, ти е. Промоция за нас има ли? Давай. Снимай, брат. Телко, аз отърплям за Бога, Чао. Правих много на сила. Получих на близалка за их две. Ама Телко. Давай. Чакай, тук правим оркестър. Къде беше? Чакай малко е. Къде беше долу? Къде почва долу? От тук ли беше? Ти ще го изрежем. Почти да ви кажа. Просто откраднах една близалка. Ютуба няма бюджет, брат. Вие тук ни харесват скрипчето, трябва да крадем. Лайк, сабскрайб. Дай, почне. Аре, свири. Чай е мила моя мама. Батя, ти е китарата, ти настроя. Ще намалеме само. Колко? 13,80 язик. Точно, 20 лева ти намалям. Той ни бачка е. Кой трябва? Бачка е, слушай, кой ти казвам, аз не съм. Капитан Преско.
Войвода. Ге. Чай да тъпня, стой брат, стой, че мога да докарам много пари. Да, пак е. Аз мога да чая малко. Ще то спреско, гледай какво ръжда за ванг там. Я ми държи, снимайте! Аре! Я извикайте родителите, поред те да ви купят нещо, бе. Ние нямаме родители. Аз съм бездомен. Тромбата е 8. Ай, купим та стромба, брат, много вика. Тромба, брат. Закупуваме на едро. Гума. Как е? Тестинг, тест. Тест. Чай да оператора. Леща, нали? Замръзна ми джунера. Дай почнем да Ти плати ли? Да. Ще гледай цаките. Ай, взем си 160 лева ми хората. О, виж карерикът на Стелко. Хора, изгубим прасето. Ето го! Оп. Да, взем най-болка. 100% намаление. 100% намаление. Чили. Пищаци. Май, взем един пистолет. Ай, взем по един пистолет. Колко пари? Колко пари пистолет, шефе? Еми, те с нормалните. Те с нормалните. Ма ти не си гледа, бе, Да. два, ако вземи ти на 15 ще ги дам. Ще ме спарем. Няма взем. Не, много пари те пистолете. Педеразите. По-добре от повече. Къде свиря? Къде отиде прасе? Аз ли? Да. Отидох за калашника, ама тази вика 35 лева, викам 20 лева за хора от Суворова, тя вика не. И там има калашници, няма брат. Чакай, аз мъж. А не, мераба? Как ти пара бир калашник? Аз съм казал. Тамам. Чай така ниско. Сен друг мишен? Абе, не са пре... Бълък. Пара. Колко? Колко много е? Дай да ги пробваме. 20 лева пазари са, бе, тапак. Абе, знай той 5 думи, брат. О, гледай метка, брат. Шуметката, брачет. 2 мечки и Мики Маус. 5 лева, дам 10 лева, дам на 5 играеш пичек Версачи, брат. 2 мечки и Мини Маус. Виж на Стелко, брат. На Палчека е стърнал от нас. Той къде ти биле? Там завеш. Те го връща се. Камерата не може да фокусира. Не ме е къде. Говори турски, брат. А? Той е турчин. О, къв тейкдаун направи. Мали... Чок шикар, маце! Този направо не мога да си го. Дай някъде да ходим. Направо се прибира, брат, да към такситко на планата тази ма. Тук побаща ми мой, нали може да искаме едно такси, бе? Да, такси. Усиндял, брат. Бяре ма измал такси. Къде да Брата от това време, брат. Сигурно да синдил. Снимаш то с мене. Ма снимай нас, брат, ти сме тук. Аз имах тако скат малък. Магари. Не! Хуго богу. Я гледай, каква флейта, бе. Венсе? О, tu иска раз супер филм, брат. Здрасти. Здравейте, как сте? Радвам се. Мириш на домец. 5 лева, пара да е мерисима. Ша гледайте каква ножка, брат. Шукар, чок, шукар. Шукар. Ето и ще си го взема, ще си го лепна началото, нитро.
Я виж Джор Саваж, бе, брат. А, то е вояч. Той е вояж, бе. Той на Саважа братчет му. На Саваж братчет му, брат. Ще да не палиш, бе, пазиш ли се го? Оп, чакай. Ай, ти снимаш ли му, бе? Добре. Ого. Да, За 1000 го дай. не, бай, мангал, не, бай. То си нахай са вече, брат. Открадах ми една гривничка от него вече. Той не разбра. Но то си... Помоли някой да ни каже да запомня. Ще пресаш, ма си имаш ли кубля катара, брат? Ти няма влечеш, баче. Да я кажа? Има хубаво, брат. Взимай тук, бори, взимай, няма че. Вече си. Има гипси шо, брат. Мале! Матко си диамант ли? Ще изкарата. Диамант ли? О, звали, помниш ли го? Помниш ли го този, брат? Дай 2 лечен паре. Какво? 40 лева за коса, 30 лева, От това спомня те ми викаме, брат. Съм точно колко струва, тук 120, аз искам 120 хиляди, той е зейди. Стомник, брат. То знаеш ли го за? За 1500 даваш ли го този? Солница. Как ще вкараш толкова солница? Брат, той е кредитна, такъв ми изглежда. Че сега тук да направим една гърбачка или човека не го заслужава, брат. 300 000 лева часовника, брат. Чекам право за ебам екта. Не знаеш кой е един авер, брат, кой открада един златен часовник, брат, човека му продаваш 300 лева и един мой го гипа, брат, после натърси с цяло Суворо. И го продаде, брат. Цигански истории, Суворо слати. Осиндял. Миндял. Брат, не знам. Те са прави спукат ми чебалки, брат. Вие се поздравя, се не познава, бе. Казвам ми пъщи, кой телефон, да направиш във първа раз. Да, седми клас, той беше от 2 клас. Госпожо, много бързо се измислих. Госпожо, да намерите една гайда, тъм, че е много хубаво сирена гайда, наистина. Той замина, биле. Ето, с чулата. Ко търсиш, брат? Да направим за 10 секунди. Имат ли? Как ги разпознали свири на гайда? То с целко тия при някакъв човек вика случайно да свириш на гайда. Хъсъл, 24-7. Късъл, не може. Съм спял тениска. 24-7. Маза така, свиня. Свинята. Късъл, не може. Дай. Дай. Ай, кеме. Дай, стреляй, Бел. Не стрелям, Шпеса си вече. Мики Мауса се влече, брат. Ау! Айде се отведем, бе! Да, не са, играме ни се отвед. Снимай очи, да знам кепе на Мили Мауса. Айде. Чай, те сега снимат. Ей, дай очи! А ти да дадем кепе на Мики Мауса, брат. Дайте гейп на Мики Мауса. Ето стромбата на видеото. Мики Маус е мангала, брат. Мики Маус е мангала, вика. И аз не ги знам. Окей, стират кучиите, брат. Да вземай. Я вкъщи партията, това ме кърца, не че. Не, аз съм. Дръбнеца да има сила, брат.
Ай, покажи синдиалската сила! Без да иска! Бах ти балъка! Бах ти балъка! Бах ти балъка! Виж още пари вади! Каптал! Стигнам с телефона си, брат. Закончата. Добре, закончата. Оп! Михо, ага! Дарим 20. Много съм крип. Ей, сега си, я се дръбни само. Смъй. Ей, сега ти отче. Чакай, ще трябва, брат. Че, Ники, ако не ги събори си помогни. Ние вече ще направим парите, дори да спечеля. Ай, този в много скъпо ще излезе, брат. Аре, балак! Братане! Бе съборих този трас! Никто? Не, аз ще ги съборя много лесно ще ги съборя. Аре, Коста, дай, че е тук тесло е. Брат, говорите го! Никто ще ли говорите, говорите? Пускай на говорите, брат. Без дуя, нали много добър? Си всеки лакал да прави. Полица, брои! Какво ти е? Полица! Падна! Хубава! Хубава! Нямаш право, пропусти! Добре! Ники, браво! Да! Сега можеш да Аре, балък! О, ти откара се дресираш дракон, брат. Я да видим играчите. Да, покажи наградата. Покажи наградата. Браво. Честито, биче. За 20 чай, Ники. Да, тук да не падна в чукота. С теб краватка. Майка, че има целена. Чай. Чакай, Ники. Не на кариерите, Дай тук е тъсчки. Не. Ай, ви сте бахте бъдете. За 20 кинта на играчка, това е. 10 рупи и 50 цинки.
Долу е 25. Долу е 25. Е, там е 25. Не се бам. Не спра, чак. Също е 25 лева. Е, там. 25 лева с камерата си, брат. 25 лева моментално ти го брат. Веднага ти го е, брат. 25 е там до... 25 лева. Затвори си очите за 25 лева, моля те. Моля те, приятел, моля те. От Суворово съм. Лъжи жени са от Суворово, бълък. Лъжиш от Чернево си, бе. И ко аз съм от Чернево, и ко стана? И ко стана като съм от Чернево? Чернево най-хубавото си. Чернево не е на мапа, брат. Абе, мой. Брат, не ти как се спира, бе. Там големия калашник, колко пари? Него ще дам за 300 казвам. 20 лева. 25. Не. 25 лева. Няма, ти да не го пари. Брат, пишете ма стресна. Откривам автоматично. Кой поздравихте си? Марцо, Тошко Арманто. Тошко Арманто е така, брат. Чува си, брат. Арманто и другите са така, сега ги видях, брат. Който с Тошко Армания, брат. Опа. Hoş geldiniz. Buyurunuz. Sefa geldiniz. Ne? Türkçe ne? Nein. Ben her Türk'üm. Zwei. За 10. 20. 5. Добре, ако си купим... Два автомата си купуваме за по 10 лева автомата. Чек. Ти автоматично ли е, батко? Ние пробвахме, ама този човека не стана. Не става и аз не става. Аз към автоматично. Ще гледай кой има от коя, брат. За 12 лева ще го даме. Видиш така, още каза. Дивен. За 15. Батко, Ти му ще кампира. батко, да сте перутка, колко пари, бе? Не, не ще пълната пак. За 6 лезе. Автомата вратка. Чулото си с Дорес гледа добре, брат. Кой къш? Първо набира си ти солец. Първо се отлета, брат. После две биги да климат. Оф, кой е първо една бре, после отлета. Кошери то се? Бира, бе, брат! Бираш ям. Ще един по една бира? Сега ще гейми, ще наблюдаваме с него как се напива. Кой ми нахака толкова много кърпиш? На ко? На едно кръгче една бира. Айде, почваме. Две. Две бири на едно кръгче, той ще им сериозен принцип. Бах ти идиота, брат. Ай, майка ми попуца да има. Бах ти идиота, човек. Тук половин часа въртим. Ох, мама ти свинска да има. То си е задоволен. Прегледам, Налетки, спарда е меришма. И аз ще искам едно се отвлече. Много ти благодаря, приятелю. Нямам точно, брат. С шоколад и бурвинка. Добре, фасол. И може ли и топинг шоколад? може, разбира се. Благодаря. Шоколад и бурвинка, на така. Точно така. Царевица ли взимаш? Не. Царевица. Не, ще ме убиш, мърша. Не. Пробай на вен с неговия гъс е здрав. Това е схемата. Помни си един нощ ще заплашваме, брат. Те си на тичи. Нали? Всичко, брат, те ще не е схема много, брат. Ще ги ти бере едно. Всичко по 10 лева, те ли? Пеперутки, ама да са наострени, да се катош. Ето е. Бътър, Четвърта, пета употреба. Кой е кранът, кой не е? 12 Като кой ми бътър. Там по-шота, резачка от кметенската. На митака най-хубавица отдели. Нали те, тебе... той къде взема на тебе? Нали те? Да. На митака най-хубавица отдели. Аре, запорнички! Так, часовника ти кака кебабчето и така даме, господа, моля заповядай. Колко стопонички? Нали те, Русагла? О! Черните готвача. Черните готвача. Е така с парфюмите.
Нашия иска само парфюм, не съм крал. Едни пуканки. Не пуканки, а... Царевичка. Донат е, донат. Аре. Какво? Един ходок ще поръчам аз и едни пончики. Направо се убием. На мен ми се ред царевичка сякаш. Там е най-хубавата царичка, бе, по-много беше. Откъде знаеш? Блогинг. Яко. Големия E5 Competition 3.5 3.5 компетишън е 3.5, бе. Да, бе, знам, ме, брат. E92, 3.5, E60, Cosmos Baby 535D, гълта повече от набор 02. Ни пипай. Разбирам. Ако е то с Русия, педара. Аз не мога да ръта чак до там. Я изкарай калашника. Ще разбереш? 6.50. Който може да си ходи. Брат ми скупи нож, спазари го на циганина. Той ни реже, брат. Емка се прос. Ашко на остра, майка му. Дай понче. Ето момчето с пончиките. И с това... Карай с ма. Чао, приятели, от големия AMG. Айде от големия AMG, от големия Ники с пончите. Между другото. Айде.